И здравейте, приятели! Днес съм ви подготвил една много интересна информация за едни от най-странните явления на планетата Земя. Така че, нека да потегляме и да започваме. Номер 1. Многоцветни езера. Първо, искам да се извиня, че не съм намерил видеоклипове. Много търсих, обаче не намерих. Но нищо, нека да започваме. Свикнали сме да виждаме водата в синково, дори в кафяво или в светозелено, ако има много водорасли. Но някои водни обекти по света могат да се похвалят с толкова екстремни цветове, че изглеждат като въображаемо дете, взело няколко кутии пастели и напълно преосмислило обичайният ред на природния цвят. Езерото Хилиър е един от най-ярките примери за лудост на водните цветове в природата. Разположено е в Австралия. Езерото е отделено от океана с изключително тясна ивица, ниско разположена на земята. Ярко-розовото оцветяване на езерото напомня на перата на фламинго. Но спокойно, езерото не е вредно за хората. Номер 2. Огнено торнадо. Горските пожари може да са ужасяващи, а торнадото катастрофално. Комбинация от тези бедствия може да звучи като нещо от страшна научна фантастика. И все пак онова, което би могло да се нарече огън, със сигурност е реално. След като огненото торнадо се запали, то може да продължи доста дълго като време, причинявайки голяма степен на опустошение. Номер 3. Светкавица, обърната нагоре. Кълбовидната молния е достатъчно странна, но малко хора са наясно, че молниите не винаги слизат от небето. Можем да приемем за даденост, че точно както онова, което се изкачва нагоре, трябва да слиза надолу. Светкавицата се спуска бързо от небето, за да удари земята, което означава, че може да бъдете ударени от молния, идваща от земята, докато теоретично сте във въздуха. Направо бих казал бръх. Хора, това беше от мене. Може да дадете палеца нагоре и се абонирате за канала. Чао, чао и до следващия път!